Като сме започнали с аграрната тема, сега ще ви изцепа един рап, за да бъдем хем модерни, хем аграрни. Любимия ви мечопух, доста отдалечо плюх, вечно кух, подари балон с хели на евнух. Нямам дископа тия, с епископа пия, гледам другите и мисля колко ниско са тия. Вземи тоя екскремент, твърд като цимент, ще потръпаш повече от диригент на абсент. Виждам скотове, брато, с погледа орелски, набиите жумелски, знаеш как е селски. Дай първа, дай втора, цял ден в лайф скоро, майстора, знай хора, с които прайс. Музиката си за Мат Мати! Ага, добър вечер с тесни брат! Тук Оксиджен, Гежо Тай! Добър вечер на Зеки Дуги! И чуя много шум! Дебелини! И автота! Сайбо! Добър вечер! Нека се отвърне да стижат на горещо. Диджей! Так по-тромен! Диджей Джош на Хуса! Суша стари, суша дали от вишите! Възоряхме да пали и да отлитаме! Ръбата с край не пуша! Спряха тук и хвала, хоро не се стана суша! Зло пръсто зла круша, докуша, дойде ми от вашата нагруша, вижда и юса. Искам това куша, програмиране, препрограмирай се. Аз бъдя не потруча, ще на музейка ще на муза. Музиката ми е бил с гол, руса за ягуза. Гледал с фокуса, как децата ви стая живота в фейсбуса. Флекселите ви да злато, взирам се за на злато. Така припомням си колко можеш ли да е гадо. Отнасям се без нещата, да всичко до задно. Знаем си, че всичко можеш ли да върви на обратно. Искам да те слушам, ние спрят, че ти съм не сликвай. Чуваш и виждаш как си слизаме. Ей, но с глава трябва още да ви искам. Идеята на тоя текст е бе да ви потискам. Разпомни ме, пристаче, колото си има тайна. Музиката ми е плотна, вика ми опе, хай. Трябва да съм известен и до Бога. Потъпва в мрака, да чу последния мана. Виждам човек, чиято слава му се ослажда. Самата му огажда и се ражда на бъжажда. Толкова много, искай да си пръв, че си станало. Като не си кръщ, търт си кръщ. Слухам ти по улиците, прескажа без пенцовки. Служи си манилка, че се е мата, че е разлика. Кръв, това кости, кръв, преди спотеките. Ти купувам от аптеките, къде е в мръсотина, не остана нищо за цапане. Пътките си плащат за кокаина с слабане. Среди връзки от моето до репетрозаж. Явката да лагам, всички да вас брах! Стрелен шум! Пробос си честно днес ме! Аз на вас съм ви приятел, бе! Съм къл, най-силните партията, винаги съм го казвал. Значи за всички мои познати, които са тук и още не съм завидял с тях, ще ви отделя време, приятел, че просто виждате за късната. Аз съм Явка Дълга. Аз съм Мадматик. Току-що приключи участието ни в Оксиджен студентски град и беше кланица, беше скандал. Бихме всякакви рекорди. Защо две години бе нямаш? Две години Явката имаше нужда малко да събере, мислите, вече ги е събрал и ги е схвърлил поната. Не, не съм схвърлял нищо. Ма събрал и рими. Събрал се, не, и рими не съм събрал, но пиша ги на момента. Чутам се много добре и тези две години сега ще почнат да се отвръщат на клиентите, а на клиентите, майко. Клиентите, нещо да фенове, да. Нещо кажете, такова. Какво стана 20-ти във Варна с Борови на вашия ивент? Ами на големият юз във Варна беше също нещо скандално. Там също ще повторим, защото много хора не можаха да влязат, за съжаление. С тях ще се видим следващия път. Убихме ги и там беше също 45 градуса вътре, както и тук тая вечер.
Това е, просто ще се виждаме по-често от тук нататък. Наистина на феновете от Варна, които не успяха да влязат, се извиняваме, макар вината да не е наша, но просто толкова беше капацитета на клуба. Ще се реваншираме със сигурност това. До година ти в фестивала, бе. Тая година като не възбра. Не. И така, 359, клуб Oxygen, Студентски град. Изморен съм. Добре. Не, ти от сцената каза, че очакваме много неща от вас. Дай малко повече подробности, без да казваш детайли. Очаквайте отделни песни, може би албуми, може би казвам, нищо няма да, още нищо не е сигурно. Завършваме студиото, студио.точка във Варна. Това е нещо много важно, в момента работим върху него. Очаквайте скоро, всичко ще бъде рекламирано и ще се, всички въпроси ще бъдат отговорени. Просто не дайте малко време и ще получите неща, за които ще се заслужавате, които със сигурност ще ви харесат. Аз също искам да кажа, моя самостоятелен албум Войната на улица Мир излиза следващия месец, някой остане. Студио Точка, новото студио, продължение на старите работи, посветено на Иван Бояджиев, Точката. И така е, просто от тук нататък само нагоре. Това е. Вие гледате 359 TV или сте в сайта на 359.com. Добро утро на всички, аз съм Данил Петков, повечето хора ми викат Дани Белята. Току-що приключи лайфа на явката дълга и Мадматик. Рекорд. Ебалата. Май не съм рожда, аз съм 2 години, а? Браво! DJ Джордж, дай вам! Той знае за своя шоу целият ден! Сезон 2! Ей! Епизод 3! Facing the Sun! Ей! А! Ей! И това е успех! Рапъри до юрата се смея и викам йоло. Минавам през вестите като Хан Соло. Пита знаеш по бъска като няма боло. Стойката пред микрофона Хан Соло. Вино пред лапки да вино загадки. Стопим вино поставки с вино съставки за теб. Прайм скеп, вито силе мастилен дай цеп. Лома шок точе, вици ли знай цеп. Ще съм добър, не знам се по-добър. Ми казал са, да бъдам първият, който ще се носа.
сънища си крайно злостна. Няма търпение в леглото да се просна. Според мен е позната слава или гостна. И като съм създаден за голяма поста, ще си представям, че ти си играеш лоста. И може тази схема да изглежда проста, но за да я направя все за друга доста. И ай кажи ми от фантазия да си плоска, как да изгоря тази мила черна коска. С преступките си мога да спечеля Оскар. Университета ми очаква нова вноска. Тръгвам към мацка, без нито една обноска. И смятам, че е опана като Оскар. Тръгни си лече, писани за Бога. Кръка си лежа, за да махна тази сукова. Диалога отдавна премина в монолога. Какво да прави, чувствам се разчекат като в йога. Върха достигна се кълба, отдустам се не мога. И след търпение очаквам ямата дълбока. Там в близината ще се пусна по потока. То значи по-добра от теб ли ще ми пие сока. После имам зелено, тъпно и по-стро ока. От които все една ще ми побие шока. Живота бил разкрепостен. Кушка жестока, затова със своите ревемя като негодна сока. Кажи, звъня ли телефона ти с те се боя? Или носалгия усещаш като Франци Броя? Твърде много вкарвам сърце, чак и спускам строя. Така ми казват, но пък се навъсвам за пророя. Сърте кофорте не застоя, но що раздвижим се и бих от боя. Вдигнах се, успях да се пренастроя, да развивам не чуж свят на своя. Всеки ден, поне те бързи, споменът за мен.
и за старите дни. И ако някога се почувстваш слаб, извикай стария яшо да ти каже някой майда. Всеки час според те пързи спомена за нас и за старите дни. Светът ти стане крив и дай да разбера какво значи да бъде жив. Да се живи за всички студенти, майка му да е бай! Между другото, най-много послан трябва по-малко. Така, всички студенти тук, веки скърците си за момчетата много не, момичетата са ошестици, по-малко са на пълите, също що по-малко. Колко ти са пи, то после видиш си плащате. И така, ми тя песните свършка, то... Света ти хиляди пъти. Често ни ме ричат ксенофоби. Ние просто сме били без този години роби. Много се надявам бъдещите наши рожби да са отни хора, превъзходящи ни по заложби. Че новините са едни и същи, гледам и ме страх да си подавно са вкъщи. Не сме заплашени, а не ми за закърване. Спомени са закърване, рапери за изкърване. Мой, повече слушай, близък спор с хората, само в края случай. За живот не съм ремал, като през 2015, духът на времето е вредно. Питал ми го ца и край зна, виждаш как си ти скъпкър, аз от братски лош. Не ми преляга, ама днеска ще са братски лош. Стоя в пещерата на Платон и си говорят с главата на Дантон и някакъв оперен пантлон. Едни и същи сънища, ще неща ги съндувам, снагата в атака пъреща. Може се да изплувам, и по-стане дискомфорт. Когато чужди ме прекръща и вязвани ми къщи с нежелание се връща. Но се усмихни на всички, а се чуда, що се мръща. Когато някой ми преди, просто бъл отложва. Ако някой ми не знае и не подигне нока, единствения сценарий да го платя на разлока. Се иска походка, не стига да жума репо. Само искам да свикнам и да ходи по шосето. Извинно, хитове за морето. Високо съм ужит, защото така е прието. Прадедите ми са търкизи. Най-обиша с кучите на тяжа смъртите ракизи. Добре гравирам, стремя от деколизма. Сме само мирен, често в разговори да не призвам. Слушай, помисли, че странен външен вид приличения. Лакър езикът ми харизматичен. Нямаш уменията за нашата скала. Най-добрия рапър в България ви прави с мрък зала. Чакът се да чак добро на гала. Разноши по младост и лески до спорта зала. Прай се на ударя на предместните чекити. Иде да чупиш пърки, все едно си ефертити. Царица си единствено в праза на белите. Свали ми е глава като кампана по софите. Към вас шапора, натурален срещници. Ръце да вдигна всички грешници. София, оксиген! Ние бяхме ляската тъла галифаз мати. Очаквайте ни скоро пак. Очаквайте много хитове. Очаквайте много клипове. Очаквайте албуми. Очаквайте...